Втори синдикат от Министерството на правосъдието, синдикат охрана, също получени и също тук днес с нас, рамо до рамо, както сме били винаги цялата страна. Господин Петко Чолов. Здравейте, приятели! За мен е чест да съм тук при вас. Първо, искам да честите празника на колегите от полицията. Аз 12 години съм служил. Две в гранична и останалите в националната полиция като районен инспектор и инспектор криминална полиция. Така че просто полицейски тях съм изял. Знам какво ви е. За мен беше супер голяма изненада да разбера, когато излезе проекта на постановление, че в него братската ни главна дирекция ДИН са вписани, а главна дирекция охрана отсъства. Поради което се наложи да предприемем действия, задаваме въпроси на министър-председателя, на министър Кирилов. Защо така се получи? Как е възможно две специализирани главни дирекции, едната да е вписана, а другата не? Честно да ви кажа, отговор не получихме. Не можем да разберем как, по какъв начин и кой определя. Кой е на първа линия, кой на втора и кой на... Така. Никой не успорва, че вие сте на първа линия. Дори самия министър-председател заявява, че вие сте на първа линия. От тук насетне какво следва? Един технически проблем. Да се бъдете вписани в постановлението. Постановлението, което е създадено, предполагам, от някои чиновници, които изобщо си нямат представа какви организации са вписали вътре. Това е крайно недопустимо и ние сме с вас днес. С вас ще бъдем до когато е необходимо. До пълната победа! Преговори се водят и трябва да се водят. Ние сме разумни хора всички. Ние нямаме някакви искания, които да са грандомански, но при положение, че там са вписани 34 организации, много от тях, които, да не кажа халхавя, но нямат такова отношение към коронавируса, както вие. И това никой не го спорва. Е, тогава какъв е проблема? Питам аз. Какъв е? Защо се затлачи този проблем толкова дълго време? Не ми е ясно. Не ми е ясно, освен ако целта е деление. Ако това е целта, те няма да бъде постигнати. Ние знаем какво да догонваме. Ние догонваме вас, с... когато министър-председател ви отпусне ни 100 милиона изведнъж. Ние 6 месеца протестирахме и вие не подкрепяхте. Докато това се случи. Да, без борба няма победа, приятели. Няма. Ние сме с вас днес, ще бъдем до края.